също все още не възстановен да бъде замесен в акция за гостите. А какъв изстрел само отправи Диего Ферарес от дистанция по посока в гостите в унази среща. Брайан Перея в заключителните секунди на първата част удвои аванса на своя тим, а тук подобно на своя опонент и Хебър. 7 шампионатни срещи за тима от Пазарджи. Възможно за Боте Враца. Днес Брайан Перея записва своята среща номер 21 в хода на кампанията. В търсене сега на 9-ти гол е колумбиецът. Клери Сербер в наказателното поле. Топката му бе отнета. Антонио Георгиев след това с удар по диагонала. Петър ще увеличи дистанцията пред тима на Хевър, този на Спартак Варна. За гостите пък един евентуален успех. Именно Цветанов ще стреля, Греда. След това добавка и 1-0 за Боте Враца. Нещо страшно. Срещата. Три Греди отменен гол. Изобщо очаква ли ни най-интересно?